Здравейте, хора, които сте се абонирали за мен и гледате моите клипове. Днес реших да направя един клип на играта Code Simulator. Нямам си никаква представа от нея. Нищо. Ще играя като първите хора на земята. Тук явно протестираха, но вече аз съм козешка полиция. Всичките ще ме избия. Защо протестирате? Този човек ми гледа обора. Защо гледаш моя обор? Човека преди да умре не можа да ми отговори, но поне казва де да знам какво казвам, нещо казвам. О, басейн, водна парзалка. Да видим, ще пробием ли вратата. Охо, хората ще ни убият. Ще не излят. Този трамплин ми ядосва. Никаква представа нямам от тази игра. Гледала съм 2-3 клипчета и това. Има свидетел. Трябва да го убием, че сме плували в басейна. Айде, загин. О, носихме пейката и пейката. Състеза. Ота. Окей. Какво взех? Имаше нещо. Нагоре, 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 нагоре. И пак нагоре. Може да има и втора част, но зависи. Ако ми се снима. Ой. Оранжерия. Много здрава. Само тук ще идвам да си бера цветя. Вече. Май няма да има цветя тази година. На кой в къщата ще влезем? Защо не ме поканихте на вечера? Какво са криеш? Само малко ще им подредя къщата. И така. Да гледаме телевизор, който не работи. Телевизора се щупи. Не съм била аз. Заминаваме нагоре. Този е свидетел как бе разрушена неговата къща. Още и този етаж да потъл. Легло. С C200 ли е залепено? Новата мода. Да се залепят леглата за земята. Като дойде полицията да ме гони. Да не заподозрат, че съм аз.
Много ми забива. Ще взема този човек. Не знае, но защо качил се където иска. Аз взех лампата. И в тия остава. Хайде до първия етаж, ала. Ама не ще да мине. И как са го вкарали тогава тук? И така. Стой там. Идеално. Ти сам си се самоубил. Тук ще свърши и първия ми клип. Не трябваше да е четвъртия, но имаше разчистване малко. Довиждане. След като се приземим, може да... Ще има и втора част. Малко ми е любопитно как ми удари толкова на нищо. И като за финал, какво играят тези? Какво танцуваш, бе? И това беше от този клип. Абонирайте се, харесайте и коментирайте.